6 кг, висок 190 см. Ние стискаме палци и последният ни участник да пребори украинецът Андрей Песечник от Украина и да продължи напред, защото вече трима наши състезатели прекратиха участие. Отпаднаха, сега остава последният ни шанс Малин Борисов. Малин Борисов от България, 36 години, той Красимир Гергинов е негов треньор, 95 кг, висок 194 см. Още един твой възпитаник. Да, да, да. Той е сравнително отскоро, занимава се от 2 години. Така доста сериозно и амбициозно. Това е Малин. Състезава се от началото на тази година като състезател. Първи рунд на последният двубой от първия кръг. Малин Борисов срещу Андрей Песечник от Украина. Очакваме с интерес този двубой, за да научим последният ни представител в този първи кръг дали ще продължи в следващите елиминации. Сашко знае. Пак точка за противника. Да. Андрей Песечник стартира с 1-0. Три на нула точки. Добър удар, да. Ето сега един добър удар на Малин Борисов. Не беше отчетен. Не беше отчетен. Все пак разклати украинския състезател. Малина и по-висок, хубаво да играе с краката. Да. От дистанция. Ей, какъв нокаут! Неприятен нокаут се получи. Много неприятен, да, удар с крака. Да. Точно в главата. Доста неприятен инцидент. Оправя се. Да, да. Ще го вдигнат на крака лекарите. Още един ударите, наш участник. Да, ударите с крака са доста неприятни, когато попаднат точно на място. Доста по-силни са от ръцете. Да. Сега по правилник той трябва да отиде при съдията и да вдигнат ръцете на победителя. Ами, да, така е, но да, стана. Ще дигнат, нали? Да, ще дигнат победителя, да. Победителят е Андрей Песечник от Украина с нокаут. Да.